CleanMax е ежедневна грижа за офиса ни, както за здравето ни и без тях не можем. Значението на почистването е огромно, защото нашите служители се чувстват по-комфортно. Те са тук всеки ден. Повечето живеят в офиса, отколкото в къщи. И по 9-10 часа на ден трябва да им осигурим комфортна среда. Те ни впечатлиха още с първата среща. Това, което ни предложиха, е наистина качество, старание, много добър персонал и отношение към нас и успяха чрез договаряне и комуникация в определен срок да стигнем от нас желания бюджет. Така не сгрешихме на усещането си и шестото си чувство. Най-важното нещо в едни бизнесни отношения, както и в почистването, е доверие. Когато имате доверие във вашия партньор, вие може да си позволите да му поверите дома си, ключовете му, офиса си и въобще лични вещи, което е най-важното според мен, за да бъде едно сътрудничество успешно.